Тази сутрин продължава и ще ви разкажем за поредното екстравагантно, в кавички, решение заради колите, премахват поредната трамвайна линия в София. Става дума за трамвай номер 6, който се движи по един от най-дългите столични маршрути, свързвайки кварталите Обеля и Лозенец. Стоян Георгиев събра сега наживо хората от квартал Лозенец, които се готвят на протест, и експерти от столичната община, за да разбере какви са причините за това решение. Стояне, здравей! Здравей, Тони. Аз се намирам в единия край на тази дълга линия в трамвайното ухо тук в Лозенец. Тази линия тръгва от тук, минава през тунела на НДК и стига до северната част на София. Защо се премахва линията? Защото от тук до тунела на НДК, в самия тунел на НДК се предвижда да бъдат пуснати автомобили. Тези автомобили ще стигат до новата сграда на районния съд. Знаете, така нареченото военно НДК се преустройва и от тази сграда, която беше до момента не се използваше за нищо, вече ще бъде районния съд на София, за да могат магистратите и защото хората, които отиват до съда, да стигат с автомобили до там, се премахват трамвайното трасе и в тунела на НДК, там, където се движат трамвай, ще се движат автомобили. Това е тази линия, която ще бъде демонтирана поне в тази част, около 2 км. Хората, които живеят в квартала, протестират и събират подписка за това трамвайната линия да бъде спасена. А и преди да им дам думата, само няколко факти за София. Преди година New York Times написа: задръжте дъха си, когато сте в София, и определи нашата столица като най-мръсната в Европа, с фини прахови частици. Според данни на столична община, 80% от причината за тези фини прахови частици е именно автомобилният транспорт. Отново според столична община, според главния архитект Петър Диков, ние сме на едни от първите места в Европа и дори в света за брой автомобили на глава от населението, като в това отношение надминаваме дори САЩ. Така че причината за това голямо замърсяване в София, диагнозата е ясна. Много автомобили и очевидно малко градски транспорт. Защо на фона на тези факти се премахва тази линия? След малко ще разберем от столична община, а преди това ще дадем думата на хората, които събират подписката. Те са от една организация Спаси София. Се казва: добро утро, момчета. Защо протестирате? Добро утро. Първо е важно да се каже, че събираме подписката, защото е крайно време, когато се правят такива големи проекти, да се мисли преди всичко за градския транспорт. Спирането на този трамвай, плановете на общината да го направят, е една поредна стъпка към абсолютното унищожаване на трамвайния транспорт в София. За последните 10 години са закрити 10 км трамвайни трасета, а новопостроените са няма и 3. Така, може да видите, подготвили сме графика на трамвайните трасета в София с жълто са съществуващите, с синьо са тези трамвайни трасета, планирани за премахнати, а тези, които са с червено, вече са отстранени и премахнати трамвайни трасета в София. Така че да, има такава тенденция за намаляване на трамвайния транспорт в столицата. Защо е така, ще разберем от Васил Начовски, директор на дирекция транспортна инфраструктура на столична община. Добро утро, господин Начовски. Защо така? Значи не е точно така. До момента има изградени 39 км релсов път за метрото, плюс още 22, които се предвижда да се изградат, които превозват 350 000 души на ден и намалява вредните емисии с 70 000 тона. Така че не е точно така. Имаме готови проекти, които в следващата година ще бъдат реализирани за обновяване на 39 км релсов път трамваен. Това са по булевард Джеймс Балчер, булевард Дундуков, Козлодуй. Имайте преди, че говорим за трамвайни трасета. Трамвайни, да. Не за метро. Така, може ли да ми кажете, господин... На трамвайните трасета. Може ли да ми кажете, господин Начевски, хората от тези блокове, как ще стигнат, например, ако искат да отидат до Петекюшета, до площад Македония, ако живеят тук и пътуват и използват трамвай номер 6? Значи по булевард Асеновски се движи автобус. Той ходи до НДК, до Студентски град, извинявайте. Метростанцията се намира на Черни връхи Арсеналски. Един километър от тук. И трамвай единица, който е на булевард Витоша. На един километър от тук също. Плюс вие ползвате ли градски транспорт? Ползвам, да. Ползвам наистина. Дали ако живеете в този блок и ви се налага да ходите един километър до близкия трамвай? Метрото, ходя пеша до метрото и го ползвам. Има разработен проект за тролейбусна линия от ЖК Гоце Делчев по Петко Тодоров, Бяла Черква, Арсеналски, булевард Черни връх, Фритьоф Нансен. Това ще му е движението. И в обратна посока Патриарх Евтимий, Фритьоф Нансен, Черни връх,
Булевард Арсеналски, Дяла Черков. Ще може ли този тролейбус според вас да замести трамвая, който ще бъде махнат? Не, защото в момента ставаме свидетели на премахване на трамвайно трасе и за това ще се дадат 7 милиона лева. В същото време кандидатстваме за Европейска спортна столица, а се прекратява една от транспортните връзки до басейн Спартак. Също така кандидатстваме за зелена столица на Европа, а унищожаваме трамвайни трасета. Нека само да се допълни, че е изключително важно хората в общината да разберат, че не можеш само да заместваш автобусни и транспортни линии. Трябва да се допълват и трябва да се разширява градския транспорт като негова функционалност. Също така, тъй като в момента сме на живо, бих искал да го кажа, нашата подписка беше проведена и в депо Банишора, но след обаждане от Столична община, тя беше конфискувана от началник експлоатация господин Борисов в депо Банишора, което е абсолютно недопустимо да се Столична община да ограничава гражданската позиция на ватманите. Така, Столична община може би трябва да отговори на това обвинение, че упражнява натиск върху ватманите, които протестират. Това са хора от квартала, нали? Така използвате трамвая. Какво ще правите сега, когато трамвая вече няма да го има? Ходенето пеша е много полезно. Може би ще трамбоваме пеша. Сега аз, както е видно, съм млада, здрава, ще трамбовам. Обаче, примерно, свекърва ми ходи до женския пазар. Тя на 82 години. Хваща трамвая от тук и стига до женския пазар. Или до петте кюшета. Това са късите разстояния, които уж метрото ги дублира, ама всъщност не ги дублира. Защо трябва нещо, което съществува, което работи, да се развали? Има една много хубава приказка. Когато нещо работи, не се бара. Така, нека да питаме господин Начевски от Столична община, как вашата роднина на 80 години, която от тук на 80 години е една жена, ходи до женския пазар. Кажете и как да ходи сега от тук нататък. С метрото също може да стигне до женския пазар. На 1 км, господин Начевски, метрото от тук. Как да ходи тази жена? Точно. Така че... Да чуваме как ходи жената до пазара. Не, искаме да чуваме как ще стигне 80 годишна жена от Лозанец до пазара. Както ви казах, автобус минава по булевард Арсеналски. До къде ходи този автобус, господин Начевски? До метростанцията може да се... Нека не забравяме, че няма още адекватна тарифна политика, която да поощрява прекачванията. Затова Столична община, може би преди да започне да унищожава работещи транспортни връзки, е редно поне най-малкото да направи да си подобри тарифната политика. Да, всъщност това е много добра завеща. Значи 2 лева ще струва вече пътуването до женския пазар, а не един. Сега аз, понеже съм възрастен и ще ви кажа, на времето шестицата пресичаше девятката на гарнизон на Фурна. Това са пилоните на НДК. Там билета от шестицата се презаверяваше, нали, и се прекачваше на девятката. Това беше нещо, което съществуваше 64-та година. Мисля, че до 64-та година съществуваше. Сигурно това в архивите на общината го има. И другото нещо, което е, понеже сме практични хора, нали, има ли данни колко точно човека ползват шестицата, нали, и дали е рационално нейното нещо? Правили ли сте такова проучване? Нямам тези данни при мен. Това е важно да го има като... Да не говорим, че е задължително, нали, за... Да говорим с реалности, а не, нали, сега тук спирката, метрото и така нататък. Имайте предвид, че до момента сме събрали над 2000 подписа от граждани, които искат трамвая да остане. Тоест 2000 души ползват трамвая и искат да го има. Ето ги тези граждани, които сега слизат, ще ги питаме тях, които идват хора от трамвая. Добро утро. Закриват трамвайната линия. Как ще се... Добро утро. Закриват тази трамвайна линия. С какво ще се предвижвате? Метро. Добро утро. Закриват тази трамвайна линия. Как ще се предвижвате от тук нататък? Аз имам работа една седмица, така че не ме вълнува особено. На мен няма да ми е удобно, защото метрото не ми е удобно там, където живея. Аз съм подписала. Вие как ще се предвижвате, когато закрият трамвая? Така, ето тези хора, каквото и да е тяхното мнение, е факт, че те използват трамвай, току-що слязоха от него и то в това направление, което идва тук към квартала. Хората, които пътуват към центъра, предполагам, че дори са повече. Така, за да завършим тези 2000 подписа, какво ще направите с тях? Ще внесем становище до Столична община, в което ще настояваме да се преразгледа становището за спиране на трамвая. Искаме поне обществено обсъждане, тъй като спирането се прокара доста тихо мълком, което за нас е възмутително. И бяхме шокирани как хората първо не знаят за това нещо и второ са негативно настроени от спирането на трамвая. Така,
Така, както разбирате, и хората от Спаси София и живеещите в квартал Лозенец събират подписка. 2000 души са сега са се подписали в нея. Тунела на НДК, който от 81-а година е създаден за електротранспорт, сега ще бъде, в него ще преминават автомобили. Поне това е плана на Столична община. Дали шестицата ще остане и дали тази подписка ще повлияе на Столична община, предстои да разберем. Ние ще следим тази тема. Ще следим тази тема, Стояне. Последно само иска да те питам. Явно няма някакъв разчет колко хора го ползват, дали е рентабилно или не. Тази шестица виждаме, че се ползва наистина от хората. Няма конкретни данни. Маха се единствено и само за да има път към Софийски, към съда, към районния съд в София. Така ли? Да, по принцип в Столична община няма толкова ясна представа коя линия колко се ползва, защото една компания, която е Центъра за градска мобилност, тя издава билетите, друга компания оперира самите линии, така че преброяването става по един начин статистически, който не е напълно ясен и може би само да потвърди господин Начовски. Знае ли се всъщност коя линия в София колко се използва? Дали има точна... ЦГМ има данни за... колко се използват за натовареността на линиите. Само че ЦГМ не публикува тази информация и отказва да я предоставя на гражданите. Следователно гражданите не могат да направят информирано мнение, да не могат да направят информиран избор дали да подкрепят дадена промяна в транспортната схема или не. И това също е проблем, който Столична община систематично отказва да адресира. Каквато и да е истината, хора използват трамвай. Ние сме тук и го виждаме. И една трамвайна линия, градски транспорт, който не допринася с нищо, нула фини прахови частици. Тя ще бъде заменена с автомобили и тунела на НДК вместо трамвай се движат коли, а диагнозата на София е ясна. Това е един от най-замърсените градове в Европа и е факт, че всяко трето дете, уважаеми зрители, до завършване на една година родено в столицата, развива респираторно заболяване, най-често бронхиална астма. Това са факти, които имаме от Министерство на здравеопазването. Благодаря ти. Ако наистина пък причината е само за да има връзка към новият съд, към военното НДК, изглежда още по-скандално. Една романтична част от облика на София също ще изчезне, тази трамвайна линия около Южния парк и, разбира се, НДК.